Не мога да повярвам, че това ще се случи, човек. Уф. Здравейте и добре дошли в новото ми YouTube видео. Да, жив съм, отне ми само колко? 4 месеца да кача ново видео. Съжалявам за което. Както виждате, някои неща се промениха. Вече не съм пред старият кафяв гардероб. Аз съм пред новия кафяв гардероб. Преди всички да са го изтъкнали, да, ясно ми е, че в момента приличам на Майло от Атлантида на Дисни. Но това няма значение в момента, тъй като причината, поради която сме се събрали тук, е да говорим за какво? Мъжката мода в България. Или по-скоро липсата й. Значи самото видео ще го разделя на няколко сегмента, където ще говоря за различните типове облекла, които ще видите навсякъде по улиците на София. Съжалявам за всички, които са извън нашата прекрасна столица, но тъй като нямам особено много наблюдение на това, ще говоря само от гледна точка на столичаните. И нека погледнем първият ни екземпляр, а именно текфлисаджиите. С други думи, за тези от вас, които не знаят, текфлиса е анцук на Nike. Но не и какъв да е анцук на Nike, а именно този. Значи като цяло проблема с тях ми идва от това, че нали, хубаво, нямам проблем, отиди, вземи си анцук, стой си във вас с тях. Отивай да спортуваш с него. Но не, какво правят хората? Те го взимат и го носят навсякъде. Аз лично си спомням, че като бях в гимназията, нали, преди повече от 10 на години, ако не и по-рано, да ходиш с анцук на училище беше супер подигравателно. Отиваш, хората те мислят за най-върлия селянин, защото си дошъл с анцук на училище. Обаче сега седиш и ги видиш как дават 400 лева за това да приличаш на продавач на семки. Просто мозъка ми не може да осмисли защо ще ядеш някакви луди пари, за да изглеждаш все едно крещиш за прясна топла царевица. И единствено нещо, което ти липсва е малкото бананче на кръста ти, което те така или иначе носят, само че през рамо. Но, нали, кой съм аз да съдя, че да казвам на хората, ми не го носи анцуга грозно, нали, той пак, на мене ми е удобно, аз ще си го нося. Обаче проблема идва, днес чух как колегата ми си говориш с един негов приятел, как господин Мода или нещо такова на випуска в училището им печели човек, който се разхожда именно с точно този тип анцузи. И това, което изключително много ме натоварва, са казали, той много добре си ги съчетава тях и обувките. Като имате предвид, че ти просто отиваш, взимаш си горното, взимаш си долното, аутфит. Вау! Как ли го прави? И нека не забравим, че всеки член на тази прекрасна Tech Fleece мафия задължително трябва да носи някакъв Air Max. То не какъв да е, ами минимум излязъл преди 5 години или по-малко, което значи Vapor Max-ове, Air Max 270, Air Max 720 и всичко в бъдеще. Забих за момент, разбрахте идеята. Нещо, което също искам да добавя към това е, вие като си взимате анцук, защо го взимате? Искате да ви е нещо такова по-хубаво, свободно, да се чувствате добре. И гледаш в същото време как идват някакви момчета, които са 110 кила, 2 метра и 10, имате ли М? Аз не си взимам М, нямам 1,80 м. Нямам идея, чувстват ли се като някакви супергерои, като ги облекат и те са им като някакви клинчета? Дали прекалено много са гледали всичките MCU филми? Но това е изключително натоварващо. Защо? Нещо, което е направено да е възможно атлетично и удобно. И същото време те се опитват да се правят на Спайдърмен тук. Така, мисля, че достатъчно говорихме за тях. Нека се обърнем към другите прекрасни личности, а именно горе-долу същите хора, но в по-формална обстановка. Тяхното облекло се състои от изключително тесни дънки, в възможно най-грозния син цвят на денима, който могат да намерят, изключително покъртително сложен дистресинг по тях, в същото време са смъкнати
Но па и крачолите са навити до средата на пръстите, се едно ходят на риба. И най-странното е, че точно тези хора, които в момента ходят с смъкнати, кропнати клинчета едва ли не, са същите хора, които преди 10 години са се подигравали на хора, бъде ли то от поп-пънк рок средите или скейт културата, които носят просто дистрес скини дънки. Момчета, моля ви, стегнете се малко. Ако видите навсякъде по запад вече, абсолютно 90% от хората носят само единствено прави или широки панталони. Чарлстона се набутва малко така от време на време, имайки предвид, че даже вече и Зара почнаха да зареждат мъжки Чарлстон панталони, което супер. И да кажем, че скини дънките остават само за, нали така, SLP естетиката, където там те седат най-добре. Нямам търпение просто тази мета на българското мъжко NPC просто да си замине. Отивайки малко по-нагоре, те ще имат едно от две облекла върху себе си. Едното, бъдейки изключително тясна и бяла тениска, или тясна, наполовина разкопчана, разпашана, с навити ръкави риза. Второто е формалното облекло, бъде ли то за сватби, погребения или дискотеки. Също така, нека не забравяме, че не всяка бяла обикновена тениска върши работа. Тя задължително трябва да е менте на някоя известна марка или пък да е с някакъв невероятно филмиран надпис или в най-добрия случай просто едно малко Nike лого на цицката. Сиськи да хорошо! Минавайки към обувки за тях, се връщаме на малко по-ретро вълна, защото нали, все пак сме с дънки, няма как да носиме мрежистите неща. И се връщаме на един от... Всъщност не толкова малко модели. Главно ще ги видите с обувката, която върви ръка за ръка с думата побой черния Air Force, бъде ли то нисък или висок. Белите форсове също са за така малко по-екстравагантните от тях, които решават да разчупат системата. Или ако решат да са изключително атлетични, обуват един от Air Max 90, 95 или 97. Нека не забравяме, че имаме и някои общи черти от досега изброените индивиди, които са прическа 0 или първи номер, тегло или под 60 или над 110 кг и нещо, което абсолютно всички могат да са съгласни, а именно Air Max Plus. След това преминаваме малко на съвсем друга вълна, като отиваме към така наречения български Hypebeast. По какво можете да познаете него? Най-общо казано, широк свичър, широк анцук с ластик отдолу и джордани на краката си. С малко повече думи, нека да видим. Ако започнем отгоре надолу, 90% от времето ще видите някой човек с undercut и изкуствено или естествено къдрава коса. Слизайки малко по-надолу вече, отиваме към нещата, които може да ги видите от 3 км и пак няма да ги изпуснете. А именно oversized худитата, където главно пребивават в българските среди Александър Спейт. Ако погледнете така, аз ако взема в момента един бинокъл и се погледна така през прозореца, съм на 300% сигурен, че ще видя тая огромна спътия все някъде. Слизайки под кръста, имаме пълното противоположие на какво говорихме до сега и в същото време отново абсолютно същото. Същото е, че отново е смъкнат и дръпнат до средата на прасеца. Различното е, че е широк анцук с ластик отдолу или с други думи джогър. И хубавото е тук, че няма абсолютно никакво значение от плътта. Може да е всичко от нещо, което е супер синтетично с 380 хиляди колани и кабели висящи от него до обикновен памучен анцук. И стигайки до краката, имаме ексклузивно Jordan единици и Jordan четворки. Така да ексклузивно може да е малко преувеличение, но 90% от времето, като погледнете краката на някои от тези индивиди, ще видите един от тези два модела.
В зависимост от техния статут в хайбист общността, тяхната хранителна верига изглежда е така. На дъното имаш Air Jordan 1 Low, където е възможно най-бейсик ас обувката, която можеш да купиш по всяко време. Над него се качва Air Jordan 1 Mid, които понякога имат някакви адекватни пускания, понякога имат и 90% картон. След това отиваме малко повече към Jordan 1 OG Low, където е оригиналната форма на обувката, както е излизала. След това се качваме към OG High. И на пика, на върха на хайбист общността, благодарение на техния Господ Спасител, техният ангел, бдящ над тях 24/7, а именно величието, което е Травис Скот, Air Jordan 4 е на един пиедестал в тази култура. И сигурно си мислите, леле, тази обувка изглежда изключително удобна. Изглежда сякаш е изключително здрава, все пак е 80-тарска обувка. Колкото и да не искам да ви разваля представите, ето така изглежда една четворка след известно време не носене. И на първо обуване тя е не много по-различно от това. Но просто каквото е казал нашия велик спасител Травис, явно просто това трябва да се носи. И отново идваме към факта, че няма значение каква е разцветката, винаги ще се изкупят. И това бяха 3 от главните типа хора, които ще видите по улиците в София. Надявам се да направя част 2, да не ми отнеме 380 000 години да го направя. Изключително много се надявам видеото да ви е харесало. Ударете по един палец. Напишете долу в коментарите какви видеа бихте искали да видите и дали сте надъхани за част 2 на нещо такова. Абонирайте се за канала, цъкнете камбанката, последвайте ме в Instagram. Още веднъж, аз съм Жоро, благодаря ви, че бяхте с мен и се надявам да не ви видя пак след 4 месеца.